всеки път като го загаси, трябва да влезете в настройки ABS off и да го изключите, като карате оф-роуд. Това е много досадно. Но има решение за това. Преди няколко дена дойде кашон вкъщи, сега дойде е това по почтата. Какво е това? Ще разберете след малко. Днешното видео ще монтираме едно моточе, което се намира в тази малка кутийка. То се произвежда от фирмата LSK Motorcycle Electronics. Но първо, преди да го монтираме, ще ви разкажа какво прави то. То се монтира много лесно и много бързо, с една букса е, и прави следното нещо. По принцип, когато тръгнете карата оффроуд, искате ABS да ви е изключен. За да ви изключен ABS, трябва да влезете в настройки, когато мотора е спрял и съответно запален е запален без значение, но не се движи. Влизате в настройки, цъкате на ABS Mode и имате три опции. ABS On, Rear ABS Off, което е да се изключи само задния ABS за оффроуд, или ABS тотално Off. И когато в случая за да го направите това, при Yamaha, малко е странно менюто, но първо го избирате и след това задържате. Като задържите, ето пише ви ABS Offroad. Сега да кажем, че палиме, в момента е ABS Offroad. Палиме, караме Offroad и след това спираме да си починаме някъде, гасим мотора, палиме мотора и като запалим мотора, ABS-а пак е включен. И съответно, ако искаме да го изключим отново, това отново е едно влизане в менюто, пак влизане, пак цъкаме. Този бутон, който го виждате тук, където пише ABS On, е когато ABS-а ви е изключен, в случая изключили сте го, карали сте определено време оффроуд и минавате на онроуд и искате да го включите, натискате и го включвате. Но след това, при натискането, нищо друго не прави, той само го включва. От изключен, само го включва. И това е супер дразнещо, защото когато ходих да карам оффроуд, все пак не карате постоянно на оффроуд. Понякога спирате, почивате си за 5-10-15 минути и след това всеки път трябва да влезете и да го изключите. Сега ако загаса мотора, ще се рестартира и ABS-а. Тези пичове правят именно тази джаджа. Тя не струва малко пари, дадена ми от тях, съответно. Не съм плащал нищо за нея. И почва хора да покара малко оффроуд. Има си опътване как се инсталира. Така, маха се седалката. Така. Окей. Общо взето казват къде може да го монтирате този донгъл. Той е направен така, че да може го да качите тук вътре при мотора. Отзад, ако го погледнете, тук има едно като дупчица. Виждате ли, е тук. И на мотора има точно такива пинчета, къде да го закачите. Ето тук в случая. Аз съм закачил една буксичка. Тая буксичка може да се откачи. И ето тук да се навре това с кабелите надолу. Да стърчи. Е, сега ще го монтираме, да покажа как точно може да седи. Ето, така се монтира. Виждате ли? Направено е да се седи тук. Ето го, в момента е монтиран. И сега единствено нещо, което трябва да направите, е да намерите къде се намира ето тази букса. Тази. Това ви е Wi-Fi модула на мотора. И да я hotwire-нете. Съответно включвате едната страна на този модул това, другата страна тук и връщате модула обратно на мястото. Това е инсталацията на този LKS. И сега гледайте какво се случва. Идвате тук при мотора и вече посредством този бутон може да сменяте режимите от ABS Offroad към ABS On-Road. Играе три неща има. Имате Rear ABS Off, само с едно натискане и ABS On, с едно натискане. А когато задържите, минавате на ABS Off. Колко яко са го направили. И това са го утилизирали, да може да работи през бутона. За секунди, без да ходите в минутата. И съответно ви пази избора. ABS Off, ABS Off. Супер! Сега освен да мятам екипировката и да ходя да тествам. Здравейте! Вече съм на мотора. Друг ден е. Днеска може и да вали, може и да не ме вали. Ще видим, плана е следния. Да отида малко по-нагоре към Бонсови поляни и там да направя някакво теста с този донгъл. Всъщност
някои теста, които ще включват и спирачките в случая. Това, което искам да тестваме е за колко метра спира този мотор, примерно да кажем от 40 ще го направим този тест. С включен ABS, с включен само заден ABS или там както беше и с тотално изключен ABS. Да знаете, че този бутон движение не работи. Това си е функция, която е кодирана към мотора. Реално трябва да сте спрели и само тогава мога да разцъквате бутона. То по същия начин не може да влезете и в менюто, когато сте в движение. Safety feature, който няма и смисъл да бъде изключен. Така, отправяме се нагоре, за да може да направим този тест. Като този тест ще го направя и на road, съответно на асфалт и на черно, за да видя каква ще е разлика. Взел съм си рейсбокса, сложил съм го отзад на мотора, ще го настроя да може да записва от 40 до 0, примерно от 30 до 0, от 20 до 0. Не знам точно какви настройки ще мога да го сложа. Както тира горе, ще видя. И след това, ако не ме заварава и останало време, ще отидем до връх Дупевица, което е тук над Горна баня, върха на Горна баня. Монотор ми е доста по-удобен да го карам с кросовите бутуши. Не съм си карал мотора сигурно от 2 седмици. Само го апгрейдвам. И определено апгрейдите си помагат, якички са. Само трябва да си настроя малко съединителчето. Аха, ето кой е добре вече. Шифтърче, бам. Бам. Както забелязвате, съм махнал и огледалата. Имаме ни огледала ето тук и ето тук. И съм с бутушите, за да мога да видя дали ще ми е удобно да го карам с тях. Все пак за този мотор съм си ги взел. Удобница. По-удобно ми е да карам те наред с тия бутуши, отколкото карах BMW-то. Тук нямам проблеми с скоростния лост. Идва ми много добре и с бутушите, и с маратонки да го карам. И с другите бутуши съответно. Сега ще позиционирам едната камера е там някъде. Ще настроя рейсбокса и почваме с тестовете, които ще са каране с 50, спиране до 0. 50, 40, сега ще преценя. Но е тук някъде ще сложа GoPro-то и ще ги направим тези тестове. Сега ще правим спиране 50, ще записваме от 50, от 40, от 30 и от 10 на различните режими. Избираме къстъм режим. Така, в момента първо ще пробваме с първи рън с включен ABS. Пак ще го направим, защото не направих хубаво спиране. Така, най-добро време имаме тук от 20 до 0. Ще го направим и трети път. Така. Виждате ги резултатите. Сега да цъкнем бутона веднъж. Rear ABS off. Сега с изключен заден ABS да видим какви са резултатите. Ще направим 3 ръна. Тук имаме по-добро време на 30, от 30 до 0 и от 20 до 0. Ще го направим и трети път. Сега тук трябва да го има и фактора, че аз не съм тренирал много спиране. Падна камерата там.
преди да дигнем камерата, изключваме изцяло ABS. И сега го пробваме с изцяло изключен ABS. По-добро спиране има от 20 до 0. Тук вече е до умения на водача. Имаме добро спиране, правиме трето спиране, после ги сравняваме, но мисля, че без АВС, ако може да спирате, мотор спира най-добре. Така, трябва да проверим резултатите, но да, смятам, че мотор спира най-добре без АВС, а и съответно за офроуд АВС не ви трябва. Взимаме камерата и отиваме да го пробваме на чакъл. Ето тук е място, където ще пробвам да спирам. Сега пробваме първо с ABS. Цъкаме късъм режим. На чакъл това спира. Бая по-зле, отколкото на асфалт. Така, второ спираме. Ще направим още едно. Аре, спри, бе. Да, еми, добре, видяхте какъв е резултата. Определено спира доста по-бавно, че къв с АБС. Така, цъкаме, само rear ABS off. Да видим каква ще е разликата. Така, по-добро време, имаме спиране тук. Това беше по-бавно. Трети тест. Така, доста по-бавно. И сега АВС тотално off. Така, добре. Така. И още един опит. Мисля, че с ABS задния off имам най-добро време за сега. Може и да го подобра. Опа. Това ще да е падане. Така, да. Така приключва тестовете и вкъщи ще видим какъв е резултата. Сега какво сме? Трети, две сесии. Ще прегледам резултатите. И така, а сега се отправяме към връх Дупавица. Мисля, че беше връх Дупавица. Също кажете, не се обръща така офроуд мотор, бе. Давам с цялата газ, давам се, но май кръка още ме боли и не мога да правя такива изпълнения. Иначе, ето го мотора. Топ, красотичка. И сега, защото супер много си изморих от този тест, ABS офроуд и караме към Дупавица или нещо такова. Върха ще го видим, сега като отиваме там. Наколкото знам, пътя е натам. Трябва да се науча как да скачам с този мотор. Мерак ми е. Виждам, че нещо не ги знам нещата. Явно трябва да отида при Мартин да ми покаже някакви трикчета от мотокроса Toyonui.
за да съм доста по-спокоен и по-уверен в себе си, в качествата си на офроудър. Кеф им е това да карам по такива чекалисти работи, но съм сигурен, че мога да науча доста повече неща. А и в момента кръка ми е по подута все още от предишното падане. Но ме кефат е такива черни пътища и сега отиваме да намериме къде е върха на Горна баня. Защото не мога да живея в Горна баня, а пък да не знам върха. Пуснал съм един трак тук през рейсбокса. Да видим после как ще го... Дали ще го запази, би трябвало. Ако искате рейсбокс, има промокод долу в описанието. За да мога да си мерите такива неща, примерно. Колко сте спирали началото на сезона и колко спирате на края на сезона, когато сте тренирали спиране, примерно. А сега лежерно ще отправя към върха. Мисля, че от тук се кара нагоре. Аз днеска не съм си взел никаква екипировка, така че ще карам по-бавничко. Някакъв форс. А сега къде съм? Натам. Добре, окей. Нагоре. Май трябваше да си сложа екипировката. Сложил съм си най-важното. Каска и бутуши. Аз почна да го карам като в града, да е. То тук е окей. Тия големите степени, които съм сложил, са супер. Мотора. Този ABS Dongle върши страхотна работа. Хижебонсови поляни тук. Бая си е поразкопан на асфалта тук. Баш за такива машини или по-сериозни. Уха, каманаци. Шест километра е така. Карал съм го този път даже с Хикса 9 с един скутър. Не беше толкова разбит. Тук има яки гледки. Към Витоша се надявам да няма кал, защото не съм с гуми за кал. Както вече знаете. А и не съм си облекал, не ми се пада. Ако си го взимам всеки ден и през ден, през 2-3 или в седмицата поне веднъж ваш с този мотор, с оффроуд екипировката, ще си подълна за добре в оффроуда, защото има някакви трики местенца. И това, ако мога го взимам цялото на газ, ще е супер. Сега друг е въпрос, че тук има и туристи, колездачи, пешеходци. Не знам колко е удачно да се взима на мегагаз, но със сигурност ще си подобря уменията на офроуда. Ако идвам тук да го карам от време на време, този път. Определено ми трябва скилсет, който нямам за пресечени терени. И ще трябва хова на курс или при Кайкстел, или при Марто с мотокрос. Той със сигурност ще му ми даде ценни съвети, или при Светли от Moto Balkans,
и той ми е казал, че може да отидем някой ден някъде, е така на черно, да ми покаже някое. Само това, може би стойката ми е направилна, най-вероятно е. Това е така. Още някой завой и сме там. И тук някъде трябва да е, аз никога не съм идвал, пише наляво, има бая изоставени сгради и постройки. Най-вероятно някой е бившо поделение военно. Тук мисля, че имаше поделение. Това най-вероятно е това бивши изоставено военно поделение. А къде е баш върха? О, е тук наляво пише. И къде наляво? Къде наляво? Къде на самия върха, после как ще обръщам? Добре, върха е някъде тук. А сега ще обърна и ще ходя обратно към София. Ще обърна, викате. Опа! Как си дига сам тенере, а? Ем така като се забивам тук ушибките. А, е така. Готово. Еми, е това е върха тук. Са обратно към София. Видяха му върха, нищо интересно. Това беше, приятелчета. Чао и до следващото видео.